armağan olsun iyi geceler demiş. Tamam, sıradaki parça size armağan olsun. Ayrıca Murat Yılmaz için olsun. Tercih okuyun söylesin. Koy koy koy. Yatırıyor ve bununla ilgili kararlı bir tavır sergiliyor. Bu çok önemli. Yani anne baba veya evde büyükler varsa hepsinin kararlı olması bu saatte yatar gidilecek. Hatta ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu televizyonda baktım hep diyor ki hadi çocuklar yatar diyor. Ama şöyle dese daha mı iyi olur? Tüm çocuklar yatar. Şimdi şöyle düşünüyor anne. O çocuklar yatar gidecek. Преден план една дългосрочна тенденция, тя ще продължи следващите 10-20 години, именно ще годината 2014 донесе този приоритет, надявам се за повече хора на Земята, че ние не съществуваме просто ей така и да си ползваме каквото си искаме, да замърсяваме каквото си искаме, а когато ползваме природните ресурси, ще трябва да отдаваме нужната грижа, внимание и да почистваме след... в така по-глобален аспект. Мащабта. Но иначе казано, цялата 2014-та беше усеяна с идеята за промяна и най-вече с нашето нежелание тя да се случи, нашата съпротива тя да се случи. И когато говорихме юли месец, че ние навлязахме в едни по-различни вибрации. Ori mă iubești, ori să mor. Și въпреки нашето желание, въпреки нашето усилие, това да не е така, и тя се случва и добро. Важния месец за 2014-та. Самия октомври месец е такава сложна, перфектно сложна конфигурация от събития, които да дадат възможност на повече хора да видят в детайли какъв е проблема. Защото множество пъти ние се изправяме в една ситуация, в която уж всичко правим както трябва, според нашите разбирания. Да. Уж влагаме идея, влагаме мисъл, чувство, правилно, надживяваме страхове и така нататък, но въпреки всичко нещата не се получават. Така че октомври месец затова ще ни бъде и много ценен помощник,